В момента работя по проект за антре и искам да ви покажа защо взех точно тези решения. За мен интериорният дизайн не е само нещо красиво, той трябва да улеснява ежедневието. До входната врата предвидих гардероб, за да има удобно място за якета, обувки и всичко необходимо с прибирането от дома. Също така разположих и мокро помещение. Избрах сгъваема врата, защото така не заема излишно място при отваряне и пространството става по-удобно за използване. Вътре има място за пералня, сушилня, кош за пране и висок шкаф за прахосмокачка, моп и останалите уреди за почистване. Така всичко е събрано на едно място и домът остава по-подреден. Добавих и рафтове за чистото пране. Така когато дрехите са готови, могат да бъдат сгънати и прибрани веднага, без да се разнасят из стаите. А на вас какво най-много ви липсва във вашето антре? Напишете ми в коментарите.